Разглеждаме система за управление на резервациите. Системата е с 4 етажа и всеки етаж по 12 стаи, като стаите може да са различни типове: единична стая, двойна стая, тройна стая, стая с 4 легла и апартамент. Или общо 148 помещения в случая. Тя е на принципа на телефонно обаждане и съответно всеки собственик може да отразява резервациите в системата. Как работи? Избираме стая 108. Избираме тип на стаята. Стая с 4 легла. Избираме лицето Свиленов. Егинето. И така. Така, стая 108, стая с 4 легла. Избираме дата на настаняване. Нека да от 1 декември до 31 декември. И общата цена за целия период е 3150 лева. Или 3500. Така. Запазваме резервацията стая 108 за декември. И както виждате, целият период 25 декември се пожълти, което значи, че резервацията е направена. Тук може да видим средната цена на ден колко е. 134,62. Направим проверка. 3500 делено на 31. 112. Така. Пак ще запишем тук 3500. Отново ще я запиша. И ето виждате, когато запиша втория път резервацията, когато има препокриване, ще рече една стая са резервирали двама души в един същи период, системата отсветява периода в червено, което ще рече, че трябва да видим кой е резервирал една и съща стая за един и същи период. И ето гледаме тук, че има два потребителя. Изтриваме този долния и остава само един потребител и системата е жълта. Така, цената е 112,90, вече е правилна. Нека да сметнем, да видим системата дали правилно отразява. 3530. То дните са 31, 3500 делено на 31, 112,90. Правилно отразява системата единичната цена на ден за целия период на наемане. Сега, ако желаем, може да си направим рекапитулация за всички месеци през годината и всички стаи, колко пари сме получили и колко дни общо са били запълнени стаите. Как става това? Натискаме бутон Експорт резервации и създава екселски файл Reservation Summary. Отваряме екселския файл, който създаде системата, и виждаме всичките резервации, които са направени през годината, през 2025 година. Тук ни показва дата на настаняване и напускане, типа на стаята, която е била резервирана
името на клиента и неговото ЕГН, средната цена на ден и общото колко дни е ползвал съответната стая, дали ще е апартамент, дали ще е двойна или тройна стая, или друга стая с 4 легла и така нататък. И може да видим, че общо 89 дни са били използвани стаите и за тези 89 дни са платени 13 560 лева или сме получавали по 1507 лева на ден от наеманите апартаменти. Лицата и генетата им всичко пише. И винаги може да си направите една рекапитулация, като евентуално може да си пуснете филтри и да си следите по определен критерий колко пари сте взели. Ето примерно може така да направите само за двойните стаи, махаме всички други стаи, само за двойните стаи може да видите колко общо дни са ползвани и обща цена колко е взета. Ето, правилно филтрите, тук натискаме Blanks, да се покаже и тази клетка с общата сума и виждате, че тук смята обща цена. Така. Друго, това е система, когато е с телефонни заявки. От тук избирате месеца, от тук избирате за коя година ще гледате рекапитулация. Ето ноември 25 година. Ето тук са резервациите, които ги имате. И виждате кои стаи са свободни. Като евентуално тук отдолу е списъка с резервациите, но може да си ги експортва в Excel. Тук пише общо колко резервации са 6. Записани 6 резервации. В демо версията са до 20 резервации, но евентуално ако някой си поръча системата, може да прави неограничен брой резервации през цялата година. Тук тази система е с идеята да се правят екселски справки. Друга система, която е с известяване по имейл и заявка по имейл, може да разгледате ето тази система, хотелска система за резервации. Нека да влезем. Ето, излизам от системата и влизам като администратор. Паролата по подразбиране е admin 123, като винаги може да се промени. И тук виждам като администратор общо потребители 2, общо резервации 2. И така, нека да видим кои са потребителите. След като се регистрира дадено лице, отива заявката в неговия имейл и той си потвърждава телефона и имейла. След като си потвърди имейла, той се вижда от администратора в системата за резервации. Тук са резервациите, които са направили лицата. Това е календара на резервациите, като отгоре определяте датите за резервации. И тук може да видите от 28 до 31 декември 25 година. Ето лицето, което си е направило резервации по... Тук пише колко лева на нощ е резервацията и коя стая е заето. Тук може да видите, че има 6 нощувки това лице за обща цена 1200 лева и е потвърдил резервацията на 9 декември. Може да му откажете резервацията, като изтрите, той ще получи обратен имейл, че резервацията му е отказана. Така,
Това са типовите стаи, но типовите стаи могат да бъдат различни типове. И ето тук се определят стаите. Типа на стаите се определя като може да е двойна, тройна, с 4 легла, апартамент или единична стая. И тук е номера на всяка една стая. Като номерата може да си ги пишете според етажите. Примерно стая 1 може да е стая 101, примерно за първи етаж. Слагаме добави стая. Като избираме единична стая. Управление на стаи. Ето стая 101 и казваме, че е апартамент. И запазваме. Тук може да променим цената на нощувката за апартамент. Примерно да кажем, че е 250 лева. И запазваме промените. Къде се запазват промени? Изберете тип стая, апартамент. Тук в меню редактиране текущата цена е 200 лева, новата цена е 250 лева. Промени цената, готово. И тук пише, че новата цена се прилага само за новите резервации. Така винаги може да променяте цената, като тя не засяга текущите резервации, а засяга новите такива резервации, които ще дойдат. Ето сега вече е 250 лева. И сега потребител, ако иска да си запази резервация за декември месец, стая 1 е апартамент. Нека да видим. Ето типа на стаята е апартамент. Стая 101 апартамент. Ето тук са вече заредените налични стаи. От тук добавяме стаи. Тук си ги зареждаме отдолу. Като може също да изтрим някои стаи, които вече не са активни, но за да го направим трябва да има резервации. Текущи. Може да са минали, ако са минали резервациите, няма проблем. Но текущите резервации не би трябвало да има. И нека сега едно лице си запази стая 101 в хотела за декември месец. Излизаме като администратор и ще влезем като потребител. Какво беше това? И тъй като съм си забрал паролата, пиша си имейла. Като потребя, изпраща линк за възстановяване. Винаги може да се възстановят паролата. И сега ще си влеза в мейла да си възстановя паролата. След като си възстановя паролата, ще мога ето, излезе ми съобщение от системата,
И моля, кликнете тук, за да зададете нова парола. И вкарвам новата парола. Паролата е променена успешно. Сега може да влезете с новата парола. Влизам с новата парола. И сега, тук имаме една резервация за двойна стая, но както казахме, ще направим резервация за апартамента. Тук виждам кои са свободните стаи. Както виждам, стая 5 е взета от друго лице, не съм аз. Затова ще запазя апартамент стая 101. Типа на стаята беше апартамент. Нека да я запазим. Давам нова резервация. Изберете резервация 101. Както виждате, цените са обновени. И в този случай ще избера периода от 24 декември но реално за стари периоди по-трудно мога да избера, но нека да го избера сега до 31 декември. Тя системата е направена така, че за стари периоди да нити по-трудно да се избират, а да се избират периоди след текущата дата. В случая текущата дата е тази 28 декември, но по презумпция, ето, както виждате съобщения, моля изберете стойност, което да не е по-рано от 28 декември, тъй като следи системната дата и по принцип не дава по-рана дата да се избира. Правим резервацията. Ето вижте, тя ни дава по-ранна дата, значи тогава трябва да избера 29. Защото днес сме 28, аз не мога да избера по-стара дата от текущия ден, за това. И ми дава две нощувки на обща цена 500 лева и цена на нощувка 250. Както виждате, веднага ви показва типа на стаята, цена на нощувка и така нататък. Правя резервацията. И ми казва кой номер поред е моята резервация. Ето, както виждате, моята стая е 101 и апартамент. За две нощувки плащам 500 лева. Тук може да видя цените, актуалните цени на стаите. И тук мога да видя кои са свободните стаи. В случая червените са заети от чужди лица, а сините са моите резервации. Ето се пише ваша резервация, тук пише пък датите. И с скрола може да скролвате за други периоди да гледате датите, като периодите може да се сменят от календара от тук отгоре. Да речем до 31 покажи. Това са моите резервации, това са чуждите. Като кликна върху моите резервации, виждам цялата информация за моята резервация. Ето тук пише, може да редактирате вашите резервации, като кликнете на тях. Легендата пише зелено свободна стая, червено заета стая, синьо ваша резервация. Нека да видим в мейла, ако получих съобщение.
Ето, потвърждение на резервация. И тук ми дава съответно потвърждението, кога ще се настане, кога ще напусна, общо колко нощувки, колко е цената на денонощие, цената и че резервацията е потвърдена. Давам изход. Влизам като администратор да видя какво се случва в системата. И в резервации мога да видя тази резервация, последната, която е направена на 28 и е за дата от 25 декември до 31 декември, общо нощувки 2. Значи администратор автоматично вижда всички резервации. И ето тук отдолу стая 101 от 29 до 30 и 31 напуска. 29, 30, 31. От 29 до 30, от 30 до 31. Две нощувки общо за 500 лева. Тук може администратора да си промени паролите и нека да видим администратора какви имейли е получил. Така той няма имейли, защото реално не е правил нищо. Но когато администратора сменя парола или нещо друго, винаги ще получи имейл. Дори сега, ако администратора реши да премахне дадена резервация, примерно отказва тая 6-та резервация, дава из 3. Защото, примерно, няма свободни стаи и резервациите остават 2. Ето 1-2 резервации. В случая би трябвало да получи имейл за отказана резервация самия администратор. Като има припокриване, вашата резервация е отказана администратор и сега ако излеза от тук и дам на потребителя имейла, той също трябва да получи съобщение за отказана резервация. Така че имейл известяването би трябвало да работи във всички случаи. Ето тук отказ от резервация получава. Както виждате, има 3 типа имейла: възстановяване на парола, потвърждение на резервация и отказ от резервация. Съответно, ако администратора се е отказал, а дори и самия клиент, ако се откаже, пак ще се получи имейл до администратора за отказана от клиента резервация. И съответно пише, че резервацията е отказана от администратора. Това е едната хотелска система. Това е по-интелигентната хотелска система с имейл известяване и с управление на цените и типовите стаи. Като таблото за управление на цените и типовите стаи е това, а пък таблото за добавяне и изтриване на текущи стаи
е това управление на стаи. Календар на резервациите си имате и самите резервации. Може да видите клиентите кога са се резервирали, за кои периоди. Ако искате, може да откажете, ако искате, може да редактирате дадена резервация. Примерно тази може да му редактирате да не е за 2 дена, да за 1 ден. Запазвате промените. Нека да видим. Ето тук вече се запазиха промените. И самото лице, когато влезе в неговата резервация, то би трябвало да види от 29 до 30. Ето тук е опреснено. Както виждате, един ден, една нощувка 250 лева. Ето за една нощувка. – 29 и 30. Се вижда, че... И сега нека да влезем като потребител да видим какво виждаме. Ход. Влизаме. Ето, виждаме, че резервацията не е за една нощувка. Администратора е променил. Виждаме цените на стаите. Виждаме си нашата резервация. Ако искаме нова резервация тук, избираме стаята, като се вижда типа на стаята, избираме от кои дати, като не може да е по-рано от 28, от 29 може да изберем до 2 януари. Правим си резервацията. Виждаме си тук резервациите, виждаме си в календара. Ето това е едната, това е другата. Веднага се отразява от 29 до 2. Общо 4 нощувки по 120 са 480 лева. Веднага имаме потвърждение за резервация в имейла, като ни показва типа на стаята, дата на настаняване, дата на пускане, потвърждението от кой е. Администратора също ги вижда тия промени. Ето влизаме като администратор. Като може да откаже резервацията, ако иска, съответно клиента ще получи съобщение за отказ от резервацията. Ето е тази резервация с 4 дена за 480 лева. В календара на резервациите, ето тук долу се вижда стая 7 за 4 нощувки резервацията. Горния номер отговаря номера на записа. Уникалност на записа. В системата. Този номер. И това е резервацията. Като кликнем върху резервацията, може да видим по-подробна информация за типа на стаята, колко е цената за една нощ, номера на стаята, дата на настаняване и дата на напускане. И като тук в администраторското табло пък виждаме общата рекапитулация. Общо
колко ни е прихода, колко резервации имаме общо и потребители, общо брой стаи и колко типа стаи са съответно. Това е в общи линии. Имаме си управление на цените и типовете, има си управление на стаите, списък на наличните стаи и от тук излизаме. Вече това е входа за клиентите, входа за администраторите, забравена парола за клиенти, забравена парола за администратори. Регистрацията, първоначалната, се прави от тук, от този бутон. Това е за тази система, който желая може да я тества.